И здравейте хора в новият епизод на Махотос. Не е имало... Чакай малко да си проверя кога последно беше последния ми клип. A little longer than a few minutes later. От цели 7 месеца как е възможно това нещо и аз не знам просто как да го опиша. Говоря за моите 24 абоната, които до този момент за тези 7 месеца изобщо не са се намалили. Надявам се само да растат нагоре, но това ще покаже времето. Най-после мога да ви кажа, че съм се завърнал в канала и за тези 7 месеца, през които нямаше дори нито едно видео, мога да ви кажа, че не направих почти нищо, за съжаление, но все пак се надявам това, което градя в момента и това, което ще ви покажа като идеи в следващите ми клипове, се надявам да ви хареса и се надявам да гледате клиповете, за да видите, че аз съм просто един обикновен човек, който се пробва да направи нещо с живота си. Предпочитам за тези 7 месеца да ви спестя какво правя, защото по принцип не правих почти нищо и направо си изгубих времето тотално. Единственото хубаво нещо е, че мисленето, което сме си съставили, няма как да изчезне просто така. То се стои в нас и ни дразни през цялото това време и ни казва: събуди се, трябва да станеш и да почнеш да правиш нещо с живота си. Защото не искаме един ден просто да се събудим и да се окажем някакви хора, които сме никакви. Да работим в кварталния магазин и това да ни е целият живот. Не искам това да е реалността нито за мен, нито за вас. Затова от тук нататък ще се надявам да ви помагам с моите клипове и заедно да се самоподобряваме, за да може в бъдеще да сме една по-добра наша версия. Така, изключително важно нещо, което имам да уточня. В момента много работя по това да създавам клип абсолютно всяка седмица. Обаче преди бях доста несериозен и така и не качвах клип всяка седмица, а може би през 2 седмици, през 3 седмици, което според мен е изключително сериозно и затова мисля да се поправя от тук нататък. Това единствено може да стане чрез нашата система. Ние трябва да се създадем стрикна система, по която да изпълняваме нашите задачи, защото няма да имаме работа само с YouTube. Аз съм ви приготвил изключително много интересни работи, които се надявам да споделя в бъдещите клипове, затова не пропускайте мое видео и ако искате се абонирайте за моят канал. Айде, сега съм ви муфтил, нека да почнем с идеите. Предполагам ще почнем да изграждаме нещо от сорта на, ако мога да го нарека, бизнес, защото бизнес за мен не е нещо, което просто ти носи някакви джобни за училище, а бизнесът е една система, която ти изграждаш и накрая просто трябва да я контролираш, за да може тя да ти носи доходи. Но за да стигнем до това ниво на бизнеса, ще трябва преди това да минем през доста трудности, през доста пътечки, които не могат да ни отведат веднага към целта, понеже ние трябва да се влюбим не в самата крайна цел, а по-скоро в пътят. Пътят е най-важното нещо и именно пътят ще ни доведе до желаният успех. За сега няма да ви казвам какъв ще е този бизнес, защото искам да ви оставя изненадани за следващите видеа, които съм подготвил. Там ще говорим за структурата на бизнеса и ще ви покажа моите приятели, които имат същото мислене като мен, които ще работят рамо до рамо с мен и ще минаваме заедно по трудните пътеки, за да можем в крайна сметка да стигнем до успеха. Най-важното нещо от цялата тази работа, не само с YouTube, но и с бизнесите, е никога да не се предаваме. Разбира се, бизнесите може да не станат от първия път, ще има много провали, ще има много падения, но също така ще има и възходи, ако не се предаваме. Накрая ще завърша с една строфа. Великият човек е този, който не се предава никога и който стои до край в това, което върши. И това беше всичко от този клип, хора. Аз бях Махотос и до следващия път, хора!